Здравейте, уважаеми зрители! Лятото вече е факт. Само една ръка разстояние ни дели от така очакваната отпуска. Време е за промяна, за нови места, за срещи с нови хора, нови емоции, истории, мечти. За да изпита удоволствие от почивката, човек трябва да я усети първо със сърцето си. Това става с малко планове, свободно време, прохладен коктейл и различна вечеря. Вижте с кого ще ви разпишем ваканционния билет днес. Нещата са по-тежки. За ваканцията при децата и времето в занималнята ще разговаряме с Светла Павлова. После с Венелина Рачева, управител на туристическа агенция, ще обиколим интересните летни места за почивка. Ще добавим щипка екзотика за корема с едно кулинарно предложение, ще ударим и едно лятно коктейлче с Петър Бахчеванов и за финал Криси ще ни представи най-новият и забавен спорт за русенци – Канго Джъмпс. Сега ще ви върна за малко назад във времето и ще ви припомня любопитните неща от изминалата седмица. Какво е лятото без рибка или риболов сред природата? Обаче преди да уловиш, трябва да развъдиш. Ето това се случи в лесопарка Липник, любимо лятно място на русенци. Няма как да мине седмица без да споменем комарите. Макар доказателствата от това, че съществуват да са навсякъде по тялото ни, фирмата изпълнител ни уверява, че пръска и комари няма. Това е, мили хора, който иска да живее в райони с по-обилна растителност, ще търпи. Освен това, има лято, има комари. Поне при нас. Топлото време кара кръвта ни да кипи. Ако искате да ви замирише и на бензин, посетете през днешния уикенд Мото Рок Феста. Връщаме се в студиото. Лятната ваканция за нашите сладки дечица, знаете, започва доста отрано и продължава дълго за ужас на родителите, чието дни за почивка са преброени. Всички сме изпадали в ситуацията, ги дърпаме навсякъде за ръка с нас, да търсим баба и дядо, гледачки, съседи и какви ли не още варианти. Тогава идва идеалната помощ – занималнята. Хем отгледани, нахранени, имат си компания, научават това-онова, получава се чудесно съчетание на полезното с приятното. Поканила съм в студиото една дама, която вече години наред успява да е близка с децата и същевременно да им вдъхва респект. Гостува ми госпожа Светла Павлова, лицето на първата част на занималния в Русе. Здравей, добре дошла! Благодаря. Особено ми е приятно, че съм тук. Сред толкова много слънце във вашето студио. Поне аз така го След обед си без деца, след обед си с Ралица. Това е положението в днешния ден. Може би децата ми липсват, но Ралица ме озарява. Събота почиваш ли обикновенно? Обикновено почивам в събота. Занималната работи от понеделник до петък. Точно така. Така работим всеки ден от 8 до 18 часа. Как да почнем от там? Как изглежда занималнята през лятото? В период на училище е ясно. Там нещата са по-тежки. Как изглежда лятото занималнята? Лятото занималнята по-скоро се превръща в едно място. Ще използвам думите на една баба, която, посещавайки вече 4-та година занималнята, казва, че това е едно необикновено място, където децата се чувстват прекрасно. Занималнята по-скоро се превръща в детски център с много емоции и място, където всеки ден е различен. Може би трябва да дойдете да го видите, за да разберете, че заставам твърдо за всяка своя дума. Място с много игри, с много забавления и с определена тематика в продължение на една седмица. И всеки петък завършваме тази седмица с някакво намигване и към родителите. Включваме родителите в нашата дейност. Те всъщност очаровани ли са от тази идея или по-скоро не? Може би трябва да попитате тях, но по лицата им личи, че са очаровани.
защото приятно им е. Аз лично смятам, че във всеки от нас продължава да живее до края на живота му онези малки дяволчета, които ни карат да се чувстваме деца, да сме живи. А пък ако искаме да сме успели като родители, съответно трябва да партнираме на децата и да участваме в техните неща. Така че мисля, че откликват, че им е хубаво да откликват. Те откликват, нали? Но им е хубаво и се забавляваме всеки край на себе. Аз като дойдох да те видя за нашия предварителен разговор, улучих точно времето, в който си предаваш децата. Да. Общо взето със всеки трябва да запомниш как е минал деня на детето му, какво точно се е случило, плюсове, минуси. Ами така е, защото всяко дете е един малък космос, а пък за всеки родител това е... Неговото си е големия му космос. Големия му космос и неговото гарджи е най-доброто и всъщност аз смятам като човек, нали, и като майка, и като учител, и като човек, че всъщност за нас няма по-важно от детето. И всяко дете заслужава най-доброто и добра дума, но същевременно с това да кажем и това, което наистина се е случило през деня. И ако родителя наистина е на мястото, да може да отреагира, да разбере и добрите, и лошите неща. Като съответно аз не размахвам пръст, просто споделям. Затова ти свари този разговор. Той е ежедневие. Нашето ежедневие в първа част на занимаване. Да разкажем как минава един ден. Сутринта идват, родителите ги водят. Да. Значи... Оттам нататък ти поемаш щафетата за всичко, което се случва. Общо взето да. Аз и екипът, който работи, като всеки край ние си имаме план с колегите, които работим в занималнята и знаем какво ни предстои за седмицата. В седмицата, в която ти беше на разговор, да, беше индианската седмица. Затова имаше пера, имаше лъкове и предварително родителите знаят каква ще бъде всяка следваща седмица. Получавате ли, всъщност искате ли одобрение от тях или вие сами взимате решението? Ние сами вземаме решението, защото... Не очаквате одобрение? Не очакваме. Очакваме по-скоро да ни се скарат. Ако очакваме одобрение, нали, се сещаш, че колкото са родителите, толкова различни. Вероятно. Да. Затова ние предлагаме и децата се включват, те знаят, реагират емоционално. Вероятно знаеш като майка, че децата са много емоционално отзивчиви, когато им е интересно и когато им е приятно. Индианската седмица не е ли повече наклонена към момчетата? Ами, да, защото има повече. И готини индианки сигурно са се получили, нали? Те се палят децата. Сръчни. Те са сръчни. Точно много интересно се получи в индианската седмица. Първо за мен беше стресиращо, понеже говорехме дали налагаме ние нашето мнение. Мнението за седмицата, да. Но след това децата сами трябваше да решат кой в кое индианско племе ще бъде. Бяха предложени много имена. Те си избраха своите имена децата и за мой ужас първоначален се разделиха на момчета и момичета. Племето на момичетата и племето на момчетата. За мен беше стресиращо, защото оплаших се, че няма да се получат нещата. В игрите става въпрос, нали? Защото все пак те са по-силни момчетата. Но те казаха не, така ще бъдем. Съответно аз трябваше да си преосмисля всички игри, така че да не бъде много голяма разликата между двете племена. Седмица за седмица ли правите тези теми или си имате вече за цялото лято? Общо взето месечно имаме, защото ако е седмица за седмица, колегите, с които ги товаря, ще им бъде трудно. Защото на мен ми е по-лесно. Опита, да, и годините. Но заради колегите го правя месец за месец. Те знаят през този месец какво предстои. Месец юни, месец юли, така правим месец за месец, за да могат те да се организират, защото освен че играем, децата работят и с ръчичките си, с ръчностите, нали, и се забавляват и по този начин. Общо взето развиваме креативните способности на децата. Наред с Добре, това. до обяд играете, вероятно, или? Не точно. Значи в 8 часа ги водят родителите в занималнята, като всеки родител е свободен да доведе детето в час, в който на него му е удобно. Ние отваряме в 8, а те решават кога да ги доведат. Това е удобство наистина. Да, защото все пак е лято. Имаме родители, които са от 10 на работа, но имаме родители, които са и от 8. И от 8 до 9:30 децата имат свободно време, което
общо взето сами решават какво да правят, защото това е време, в което и децата, занималнията не трябва да бъде място, в което те да са сковани. Те се забавляват, аз съм сами. Казвам им време за оперативка, защото това е времето, в което те идват, закусват, играят, имат си лично време и от 9:30 нататък започва организираното време от нас. Като първоначално за емоция създаваме организираните игри. След което идва неприятния момент, часът неприятен за децата, защото няма защо да крием и всеизвестно е вече, че нашите деца не обичат да четат. Но екипа, с който работя, сме се постарали да правим часът на книгата интересен. Той е съобразен с темата, която е за седмицата. Ходим в индиански библиотеки, ходим в виртуални библиотеки, във всякакви. Измисляме всевъзможни начини. Въпросът може да поддържаш интерес и внимание. Да. И съответно получават и своите бонус точки, които им носят някаква атрактивна награда, като например ходене на басейн безплатно. За тях това е емоция, или ходене на екскурзия, или посещение на делфинариума във Варна безплатно. Всичко това организираш от занималнята? Естествено. Госпожо Павлова, че да вземем... За възрастни няма. Да взема да дойда. За възрастни нямаме все още. И добре се живеете там. Аз се чувствам добре, а за другото трябва да попиташ децата, защото може би аз се чувствам. Останах с впечатление, че и те се чувстват добре. Щом не им се тръгваше на повечето, аз като бях при теб. Аз вярвам, че е така, защото ако не им е приятно, нямаше вече 15 години да идват и нямаше цяло лято да е пълно в занималнията, това, което и ти видя. Нали, това щях да попитам, колко време продължава лятната занималния? Значи лятната занималния стартира всеки път в първия почивен, първия ваканционен ден. Тази година започна на 2 юни, защото 2 юни беше първия ваканционен ден и продължава до последния ваканционен ден. Като няма да крия, че всяка година аз се притеснявам дали лятото ще мога да осигуря работа на хората, които работят в занималнията, защото все пак е трудно. Но мога да кажа, че вече така, 4-то лято, аз имам повече деца през лятото, отколкото през зимата. Добре, до септември или до кога продължава? До септември, да. Значи вие просто там влизате от лятната ваканция в есенния сезон, в учебния. Тогава, да, в не особено приятния, който се опитваме също да правим приятни, но тогава следваме логиката на нещата в училищата, които са, да. При вас се хранят в занималнята, обядват? Да, при нас се хранят. След обед отново е време свободно? Да, след като се нахранят имат свободно време и след това следват или екскурзии, или посещения на забележителности в нашия град, или околностите на град. Правите нещо? Басейн, да. Няма скука? Да. Ами всъщност това му е на лятото, време за забавления. Точно и време за отдих за децата и да не се чувстват сковани, да се чувстват добре, да се чувстват уютно. Споделят ли къде предпочитат да бъдат? Дали при теб в занималнята или с баба и дядо или някъде на села? Ами сега сигурно ще прозвучи пресилено, ако кажа... Не, няма нужда да е скромно пък. Ами те казват, че в занималнята им е много хубаво и предпочитат да са в занималнята, защото са сред приятели. И така, аз бях много изненадана. Миналата седмица, края на седмицата, завършихме с рожденическа олилия на едно дете и майката каза, той от понеделник 2 дни няма да идва, защото ще ходи на море с татко си. Детето се казва Дани, заставам зад името и той почна да реве и каза, не, аз не искам на море, искам на занималния. И аз си помислих, че това е временно явление, но детето се появи в занималнята в понеделник, аз останах много замислена и попитах майката и тя каза, ами той предпочете занималнята пред баща си. Явно се чувстват добре. Явно се чувстват перфектно в занималните. Така си мисля. Това е комплимента за вас всъщност. Да. Приятно ми беше. Няма как да не е. Да, но се замислих защо Дани го направи. Защото все пак децата обичат море. Тази седмица темата ви? Тази седмица темата беше билките. Да, всъщност, защото е точно така, това, което беше, да. Билки, това около Еньовден. Еньовден, да. Започнахме много атрактивно с появата на една млада художничка, завършила академията в
Пловдив, която пречупи билките през нейния поглед и всичко, което правихме през тази седмица, го рисувахме с децата, като на самия Еньов ден, съвместно с читалището в село Басарбово, организирахме бране на билки в Басарбово, посещение на манастир. Екстра и полянка, чудесно. Да. Голяма игра беше. Аз се опитвам да покажа на тези деца игрите, които аз съм играла, защото той е вече много отдавна. И тези игри... да се признаваме сега. Не, аз не се притеснявам. То всичко е достойно изживяно и нямам такива притеснения, но мисълта ми е, че те наистина се забавляваха и им беше приятно и почнаха да питат кога ще повторим да ходим отново в Басарбово. Следващата седмица в аванс, да кажем, каква ще бъде? Следващата седмица в аванс, веднага казвам, че предстои July Morning на 1 юли. Ще посрещнем няма да е точно изгрева на слънцето, защото сама се сещаш, че няма как да ги накарам тези малки деца да дойдат, но ще ги заведа на брега на реката и ще си мислим, че е брега на морето и ще посрещнем July Morning, като предварително съм се подготвила с музиката от времето, от това време. Да, Царяхип, ясно. Царяхип, да. Това предстои и така ще продължи нашата седмица с различни конкурси и с облечени като от онова време, нали, с цветните лентички, с цветните. Още повече, че мисля, че ние се връщаме към това време с маратон. То си става мода, да. Ами, за финал на нашия разговор, какво да кажем? Деца, по-добре елате в занималнята, отколкото да скучаете вкъщи пред компютъра. Не, аз ще кажа, деца, заповядайте, за да проверите колко е хубаво при нас, а пък ако не, се обадете на Рали. Ако ви хареса, останете пък. Да, точно. Добре, много ти благодаря за този разговор. Успех, весело лято. Благодаря. Надявам се. Весело, гарнирано с много емоция и детски смях лято. Дай Боже. И на теб. Благодаря. Щом говорим за лято, веднага асоциираме плаж. Боси крака, пуснати коси, любим човек, горещо притискане. Време е за салса. Продължаваме напред. Подготвили сме една много интересна комбинация. С времето те стават леко по-сложнички, но вие се надяваме, че вече имате достатъчно опит и ще ви е по-лесно да ги заучите. Тази комбинация за всички, които следят нашите уроци, половината от нея би трябвало вече да я знаете от предходната, защото половината е част от предходната комбинация, която ние ви показахме. Ще обясниме бавно. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Мъжете сменят ръката на 6, 7. Искаме ръката на дамата. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Тук задържаме ръцете на дамата и стъпваме напред. 1, 2 и на 3. Трябва двете ръце да излязат пред гърдите ви. На 5 лявата ръка мъжът я пуска и изтегля със своята дясна ръка дамата, така че тя да мине от неговата лявата страна. 5, 6 и 7. На 7 свободната лява ръка на мъжът трябва да направи стоп на дамата, на нейната плешка. И от тук идва малко по-сложната част. Ръката, дясната ръка на кавалера трябва да бутне ръката на дамата по посока на нейният лакет, като едновременно с това стъпва зад нея. На 2 дига ръката нагоре и на 3 завърта дамата, така че дамата да остане с лице към вас. На 5 стъпва назад, 6 и 7 завършваме комбинацията.
Преместваме дамата от другата страна. Тук важно е, втората част на фигурата, на комбинацията, е важно да натиснете ръката по посока на лакета, а да не я дигате нагоре. Това кара дамата да се завърти. И завъртането трябва да бъде гръб в гръб едновременно. 1, 2, 3, 5, 6 и 7. И дамата отива от другата страна. Да я направим в другата посока. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6 и 7. Надявам се, че ви е харесало. До нови срещи! Житейска мъдрост гласи, че животът е пътешествие. Това особено силно важи за летния сезон. Накъде да тръгнем? Какво да изберем? Дали почивка, дали екскурзия? България, чужбина, сами или с приятели? Каквото и да изберем, самата организация обаче, събирането на багажа, изчистването на най-важните задачи преди заминаването, трепетната нощ преди самото отпътуване, всичко това ни зарежда с енергия. Много често в търсенето на най-подходящо място за нас се нуждаем от помощ. Точно тогава търсим услугите на следващия ми гост. Представям ви Венелина Рачева. Здрасти, Вени, добре дошла. Ах, как лятно настроение ще ни създадеш сега тук в студиото, защото ще си говорим за почивки. Да. Това е твоята работа, това е твоята професия. Кара ли те да се чувстваш щастлива това? Много е странно. Осигуряваш развлечения на хората. Супер професия. Да. Зареждам ги с емоции, с щастие, с положителна енергия. Обаче, ако го погледнем от тази гледна точка, нали? Така. Иначе сигурно всичко друго иначе си иска е работа. Много работа. Организация, отговорност, комуникация, психология. Психология, да изпълниш желанието на всеки по-отделно. Да, да разбереш това, което той търси. То всъщност това трябва да е най-важното. Най-важното. Добре, да започнем подред сега, да разказваме. Можем ли да обобщим къде пътуват русенци? Тази година на къде пътуват русенци? Най-вече. Ами, това е малко въпрос с повишена трудност, защото както не само русенци, но всички туристи са разделени на няколко слоя. Има туристи, които обичат културния туризъм, т.е. посещават места, които са свързани с историята, с забележителностите на България и на света. Има туристи, които обичат романтичното, екзотичното. Това го остави за отделна страница, ще говорим за него. Има и туристи, които обичат да пътуват с компании, просто да се забавляват, да разпускат в спа, планина, море и така. Какво избират? Ново място? Да. Или познатото, но сигурно? Не. Прави ми впечатление от последните 2 години насам, че русенци не повтарят, а обичат особено да сменят посоките. Това е много хубаво. Да. Възрастта от 25 до 50 години така има различни предпочитания, но основно младежката възраст, нали, 20 до 35, те така сменят посоките най-често. Сега тази година забелязвам, че има голям интерес в посока Гърция. Турция отново е хит. И съответно Италия. Браво. Супер. Това са лично моите наблюдения. Като Гърция за предпочитане е повече собствен транспорт. Всъщност Гърция отиват да почиват. Да почиват, да. изкарат 5-6 дни. Точно така. На тотален релакс. Да. Докато вече Италия предполага Италия е свързана и с почивки, и с екскурзия. И екскурзия, да. Например, остров Сицилия, някой има континентална Италия, интерес, Опатия, Хърватска ривиера, което е Риека и Опатия. Това са много добри курорти на Адриатическо море. Бих казала, ни от най-добрите на Адриатическо море. Така забелязвам, понеже пусках такива дестинации с цел да видя дали ще има интерес към този курорт. Посока, да, посоката Хърватия. Да, има интерес.
Мой познат е спасител на морето и така в разговор ми каза, че тази година има отлив на българи от нашето Черноморие. Има отлив не само на българи, има отлив и на чужди туристи. Вечно присъстващия турист румънеца тази година е много по-малко, за разлика от последните години на територията на България. Заради това е въпрос с много удивителни. Нали, цена, качество, услуга. Ама всъщност ние си го направихме точно това нещо, така. Защото аз съм винаги от страната на този, който консумира, от страната на туриста. Така е. Високи цени, ниско обслужване, дълги оплашки за all-inclusive. Така е. Просто това въобще не е почивка. Да, и това може би насочи пътникопотока към съседните държави. Да, нали? Просто... Докато Турция е държава, не искам да правя реклама на Турция, но там просто нивото на обслужване е на много по-високо ниво. Ти стана най-топ туроператор за миналата 2013. Имаш ли наблюдение сега на къде се движат нещата? Говоря само Вени за теб. Не мога да кажа. Все още това може да ме оценят преди всичко клиентите. След това вече, нали, община Рус и така нататък, защото това минава през тях. Аз сама оценка не мога да дам за себе си. Не, ти като оборот, като движение, като продължаваме поток от клиенти. Да, не мога да кажа, че е спрял, но има лек спад в сравнение с миналата година. Основно на пазарите, които са incoming. Това е входящи пазари. Тая година, това просто, значи чужденци на територията на България. Са намаляват. По-малко. Това е. Тая година най-голям интерес имаше и японци. И то беше краткотраен. Това беше свързано всичко с празника на розата в Казанлък. И сега така индивидуални двама, трима, които правят тур България. Руските, всички знаете, заради политическата обстановка, Русия, туристите те са основния капацитет на България. Тая година са много по-малко. Украинци и руснаци. И румънците като намалеят, и при нас... И като теглим чертата? Да, остават вечните немци, които са по социални програми, французи, така, младежки туризъм, Англия и Дания, и това е. Това е Слънчев бряг. Успяват да те намерят? Ами все още да. Нали, защото ние сме много вече. Само по интернет ли работят или? Не. Главно? Ние работиме не само по интернет. За нас основната дейност това са борсите. Контактите с колеги на туроператори, защото за разлика от България, почти в целия Европейски съюз, включаваше и в Турция, настаняване, индивидуално турист не може да се направи директно към хотел, единствено и само там става чрез туроператор. За да може да се търси пряка отговорност от лицето за почивката. Има кой да отговаря, ако има негативи. Така, точно така. Цената ли води или мястото? Кое е определящо? Ами, за българина е цената. Все още. Така ще бъде ясно и няма как да бъде иначе. В ситуацията, в която... Да, абсолютно си говорим откровенно. Така кога ще започнем да мислим само за изживяването и ще оставим назад тези цени? Това не да натрупаме само положителни емоции и спомени. В някой друг живот. Явно така е било писано. Така да си за българите е така. Доверие на клиента, доверяват ти се, решителни ли са? Налага ли се повече да ги убеждаваш? Има и клиенти, които работя от години с тях. Те имат изцяло вече доверие в теб? Доверие в мен. Вярват в това, което ще им предложа. Има клиенти, които все още нали, им трябва време, за да обсъдят, да видят, да потърсят, да сравнят, което е в тяхно право и тогава да решат. Сега да ми казахме, че ще поговорим малко за екзотични дестинации. Кажи ми, тези, които Вени предлага, тези, които могат да отидат, хайде, русенци да речем, или хората, които ще те потърсят? Ами, значи, ние предлагаме екзотичните дестинации за средностатистически. Дубай в момента не се пътува, нали? Там е много топло. Дубай е топло. Дубай вече можем да говорим след октомври. За Нова година ще почиваме. За Нова година. Малдиви, Дубай, Доминикана, Бали, Бора Бора. Това са дестинации. Тайланд. Ох, че хубаво обикаляме света така с теб сега. Да, това може да си говорим вече след септември, октомври, нали, за почивка.
до средата на март, защото има периоди от годината, в които дори на екзотичните дестинации има много дъждове, както в момента е при нас, и не е качествена почивката. Сега за екзотични места можем да говорим примерно Йонийски острове в Гърция, това са остров Закинтос, остров Левкада, Корфу, раят на земята, и Санторини, който спечели наградата на 2013 година за най-екзотичното и романтично място на света. Много русенци успях да убедя да посетят остров Санторини, което съм горда за това. Дори и с по-икономичен вариант, те се докоснаха до едни от най-екзотичните места в света. Така че според мен, който иска, може и с по-малко средства да отиде на такова екзотично място. Ето, и ние си имаме тук фотоапарат, ни трябва какво друго и едно екзотично коктейлче. Точно така. Продължаваме да си говорим. Ако, уважаеми зрители, вече сте се изкушили от някоя екзотична дестинация, ще задълбочим това ви усещане с предложението ни за летен коктейл от Петър, който привлича погледа и гали непцето. Не Петър, коктейла. Здравейте! Днес ще ви представя един безалкохолен коктейл, който е на основата на фреш плодовете. В него се съдържат сок ананас, фреш портокал, малко сироп, кокос и сироп диня. За приготвянето на един коктейл е най-важно да бъде охладен както трябва, добре и всичко да е нагласено. Затова винаги започваме с охлаждане на самата чаша. Докато чашата се охлажда, в този момент вече ще ви приготвя вашия коктейл. Слагаме достатъчно лед, фреш портокал, сок ананас, сироп кокос. С сиропите никога не трябва да се прекалява, защото те са много тежки и много силни по принцип и предават понякога по-остър вкус на някой коктейл. И така. Винаги след охлаждане леда се изхвърля. А ако искате да оставите, добавяте просто нов. И ето това представлява един безалкохолен коктейл. Вторият коктейл, който съм ви пригласил, е алкохолен на основата на джин, но иновациите в барманството са вече да се вкарват малко повече зеленчуци, заради това ще ви представя нещо ново, краставица. Те първа навлизат, много са свежи, за лятото са идеални, перфектни коктейлите. Започваме задължително с охлаждане на чашата. Някой път малко атракция не е лоша. Джин. Краставица, априко бренди, сок боровинка, добре шейкиран, охладената чаша, слагаме малко краставици, които предават перфектен свеж вкус на самия коктейл.
и спрайт. И ето това е вашия антиоксидант. Заповядайте. Baby, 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 come back. Can't you see? I'm not alone. Петър ни предложи алкохолно коктейлче, обаче ние трябва да кажем в ефир все пак, че Безалкохолно. дори да е след обед, да е време да започне малко по-така вечерта, ние сме на безалкохолен коктейл с теб. Вени, за да предлагаш нещо, трябва първо ти да го опиташ. Обикаляш ли всички тези места, за които говорим, за да знаеш къде пътуват твоите хора? Задължително. Имаш ли свободно място при теб и аз ще дойда? Заповядай. Взимаш ме под мишница или в един куфар ме прибираш и мен и аз с теб ще пътувам. Както си решиш. Задължително. Да. Така вече в рамките на сериозното. Задължително трябва първо маршрута да е опознат от мен и от служителите, които работят при мен. Това е. На някои маршрути сме на организирани пътувания, които са инфотурове. Това са обучения за нас, всички работещи в сферата на туризма, основно туроператори и турагенти. Особено за така наречените екзотични дестинации. Там първо от туроператора насрещен посредник, той ни организира такъв тур обучителен, за да може да се запознаваме с хотелите, с историята, с екскурзоводите, с програмите и след това трябва да продаваме този продукт. Трябва да те попитам тогава, имаш ли любимо място? Да. По-ходиш там, по работа или да почиваш? Двете в едно. Двете в едно. Успява ли така всъщност? Ако може в ефир да ни правя реклама, но ще го кажа. Кажи го. За мен любимото ми място е Италия. Това е Тоскана. Пожелай ми да отида. Пожелавам ти. Ще ни намериш нещо подходящо. Тук и колегите се запалиха и те искат да ходят. И в финала на нашият разговор ми се иска да те попитам, ето, вкусни коктейли, говорим си пътешествия, дестинации. Какъв е вкусът на пътешествието? Можеш ли да ми кажеш? Той е различен. Романтичен, сладък. Всеки път е различен. Да. Зависи от нагласата и място, което избереш. Всъщност, може би това не е важното. Зависи от нашата нагласа. Точно така. Да си пожелаем една ведра нагласа за това лято. Да. И само романтични и сладки коктейли. Да съчетаеме приятното с полезното и да се научим да почиваме пълноценно. Първо в душата си и след това тялото ни да започне да почива и да сменяме мястото. Да. Не случайно зададох този въпрос, защото сега ще ви заведа на рецепторно пътешествие. Ще можете и да си създадете екзотика на вкуса и корема, без да трябва да пътувате до някъде. Ще разберете от шеф, готвач Иво Димитров. Вижте какво ни сготви той. Всъщност ще ви издам бомбонки мохито, ананас с морски дарове. Как да не огладнее човек? Гледайте! Здравейте! Днеска, понеже шеф Димитров е възпрепятстван, аз ще приготвя негово ястие. Капоната от тигрови скариди с миди и пресни зеленчуци и пъпеш. Ще обелим пъпеша и ще им изкараме симките чрез ринг. И почваме да оформяме чинийката. Ние сме приготвили капонатата предварително и сипваме вътре в пъпеша капонатата. Капонатата съдържа калмари, скариди, октопод, миди, зелен пипер, червен пипер, пъпеш, каперси, сотирани с цитрус, който съдържа лимон, портокал, балансирано с порто. Продължаваме декорирането на чиниката с мента, пресни листа от мента.
Тук сме приготвили бомбони от мохито, желирани с каракайман. Ние сме ги приготвили предварително. Това е добавка към самото ястие. Ще прибавим и маслинова пръст. Това е маслини накълцани и дехидратирани на 80 градуса. Поръсваме отгоре за цвят. Малко емулсия от черен балсамов оцет за декорацийка. И това е нашето лятно предложение. Капоната от морски дарове с пъпеш и бомбон от мохито. Аз съм Салия Али, четвърти в националното кулинарно състезание. Пожелавам ви добър апетит! След като условно понапълнихме коремите си, сега е време да изгорим калориите. Вижте нашето интересно предложение за спорт и тонус. Най-новата за града ни мания ще ни представи Криси. Ще видите колко са забавни канго джъмпс и какви благинки могат да направят за тялото ни. За първи път в Русе бе демонстриран нетрадиционен фитнес, който събра десетки любители на спорта пред сградата на операта. Канго Джъмпс представлява аеробика с помощта на специални пружиниращи обувки. Този вид спорт съществува от 1994 година, но едва от няколко месеца се разпространява в България. Първоначално е създаден с медицински цели, но постепенно привлича свои последователи. Първата държава, която Канго Джъмпс завладява, е Швейцария и 10 години след това стига и в България. Инициативата да се популяризира в нашия град е на бизнес дама от Румъния, чиято идея е не само да запознае русенци с необичайната аеробика, но и да ги накара да спортуват заедно с децата си, тъй като тези тренировки са подходящи за мълчуганите. Може да казвам, че е доста полезен, не претоваря гръбнака и ставите. И в момента, кога използват тия обувки, удара към тялото е доста по-малък, отколко да можеш да скочиш без тия обувки. Доста е забавно, хубаво е, много бързо дига тонуса на мускулите. Изхарчих 1200 килокалории на час. Приморен Виндин Джорджо. За първи път този спорт навлезе в Гюргево преди 4 години, а за последните 2 все повече хора искат да го практикуват. Най-ранната възраст, от която може да се започне Канго Джъмпс, е на 6 и може да се продължава до 60-70 години, като зависи от физиката на самия човек. В Русе сме от 4 месеца, а на хората им е много интересно и определено се забавляват. Ефектът от новата спортна мания идва много бързо, стига човек да има желание да тренира редовно. Освен това, специалните пружиниращи обувки могат да се използват за разходка или крос в парка, като тежестта, която поемат, е минимум 50 кг и максимум 100-120 кг. Преди всичко той е за здраве. Това е един спорт, който е измислен за рехабилитация на ставите. На мен ми харесва, защото е много забавно, весело. Връщаме се в детството с тези скоци. Хората от залата излизат с усмивка. Цялото тяло се тренира и отвътре, и отвън. Това е най-хубавото. Друг спорт такъв няма. Около час след тренировка се чувствам изключително позитивно зареден. И просто ми дава допълнителна енергия. 2 дни подред гражданите и гостите на Крайдуновския град имаха възможността да се запознаят с Канго Джъмпс. Няколко минутните подскоци успяха да убедят русенци, че този вид спорт би допринесъл за тяхното здраве и доброто им самочувствие. Много ми е странно. Екстремно е. Харесва ми, малко е лудо. Организаторите коментираха, че поради големия интерес, подобни спортни демонстрации се плануват и през уикендите на месеците юли и септември тази година. И за да дойдат по-неусетно ваканционните дни, важно е да не оставаме много-много насаме със себе си. Затова изберете си развлечение за следващата седмица.
Това беше всичко от мен и моите колеги не само за днес, но и за следващите месеци. Лятната ваканция започва. Дано съм успяла да изпълня всичко, което ви обещах в първия брой на предаването. Дано ви е било интересно, приятно, релаксиращо. Дано съм успяла да предизвикам любопитството ви по някои теми, а на есен започваме отново. Гледайте повторенията ни в програмата на TVN. Весело лято с много поводи за усмивка ви желая. И лежерно настроение. Колко да е лежерно, толкова, колкото за следобед с Ралица.